Традиционната иконопис е изкуство, което се отличава с разнообразие от техники и дълбока символика. Изработката на икони не е импровизация, а следва строго установени канони и правила, описани в подробни наръчници, известни като еремении. Еремениите предоставят изчерпателна информация за всеки каноничен персонаж, включително неговия външен вид, облекло, символиката на различните елементи и препоръчителни композиционни схеми. Тези наръчници служат като ориентир за иконописците, гарантирайки запазването на автентичността и традиционността на иконите. Процесът на изработка на икона е строго подреден и носи в себе си дълбок символичен смисъл. Всяка завършена икона е не само произведение на изкуството, но и носител на духовна сила и дълбок символизъм.